блъсни капака на новото мобилно забавление от Office One Superstore Samsung C300 Slide. И откри цветен дисплей, 2 мегабайта памет, указател с 1000 записа и вибрация. Падам си от този телефон. Изпързаляй другите. Вземи Samsung C300 на невероятната цена от 109 лева с програмата Global Smart Group. Само в Office One Superstore. Най-изгодните мобилни оферти от един покрив.